Пътуване във времето с парния локомотив Баба Меца за 1 юни, Деня на детето. По случай Международния ден на детето, на 1 юни, БДЖ ще зарадва малки и големи с незабравимо пътуване с най-мощния запазен парен локомотив в Европа – легендарната Баба Меца. Историческият локомотив номер 46.03 ще тегли празничен влак от София до Перник, превръщайки обикновеното пътуване в истинско приключение с дъх на въглища и романтиката на отминалите времена. Прозвището Баба Меца идва от характерното съчетание между сравнително ниската й скорост и огромната тягова мощност, с която е изтегляла тежки товарни композиции през планинските участъци в България от 30-те години до края на 60-те. Машината е жива легенда на българските железници и е символ на техническия напредък и индустриалното минало на страната. Повече можете да прочете на www.stadoto.com.